Здравейте! Аз съм Теодор Тодоров, а вие сте с БГ Теодор и в днешното видео ще отговарям на вашите въпроси, свързани с Тодоров Чиз. Да започнем с това, откъде идват всички тези въпроси. Качих стори в Instagram, под което написах: задавайте ми въпроси, свързани с Тодоров Чиз. Оттам аз сега ще отговарям на вашите въпроси. Нека да започнем. Първият въпрос гласи: сам ли създаде сайта? Не, сайта ми е създаден с помощта на един страхотен екип, с когото имах честта да работя, а именно Николай Вълчев, който е създателят на сайта, Иван Георгиев, който е дизайнерът на сайта, Мирела Лилова и Петко, които се грижат за всичко свързано с поръчката, т.е. след като аз им изпратя поръчката към тях, те да я създадат, да я подготвят, да я изпратят и вие по този начин да получите вашата поръчка. Следващият въпрос е: защо има толкова малко тениски? В момента предлагам по-малък избор между тениски, а именно 5, за да мога да гарантирам качеството и финният детайл към всяка една тениска. В бъдеще, разбира се, обещавам и за момента вече е планирано да се разраснат дизайните. Така че в момента работим върху нов дизайн. Продължаваме нататък. Как реагираха близките ти, когато започнаха? Този въпрос е интересен. Близките ми със сигурност бяха изненадани от този факт, но със сигурност ме подкрепяха страшно много, така че супер много им благодаря за тяхната подкрепа, защото без тях най-вероятно нямаше това да бъде реализирано. Имаш ли конкретна аудитория, за която правиш тениските? Тениските не са предназначени за специална аудитория или за някакъв типаж от хора. Тениските са за всеки един човек, който цени модата и комфорта. Тениските са така създадени, че те да са унисекс, т.е. да могат да бъдат носени и от мъже, и от жени, като има някои дизайни, които са по-препоръчителни за жени, но няма проблем да са носени и от мъже. За въпроси, свързани с тениските, можете да напишете на имейлът на Тодоров Чиз, някъде в екрана ще го оставя. Следващият въпрос е: как успяваш да балансираш училището и бизнеса? С планиране и с подреждане на приоритетите, понеже това е една от най-големите трудности, които срещнах в началото, но към момента нещата вече са стабилизирани. Как се рекламираш? Основно чрез социалните медии. Както знаете, Тодоров Чиз има Instagram и Facebook, и с партньорства. За сега е момента да благодаря на Monster Love. Без това партньорство с тях, най-вероятно този проект нямаше да е до никъде. Коя е най-голямата трудност, с която си се сблъсквал? Именно с това да успея да балансирам училището и бизнеса, понеже преди да създам сайта имаше супер много трудности, аз бях на училище и всичко това нещо минаваше през мен, което страшно много ме товареше, но с времето по някакъв начин това вече ти става ежедневие и вече не те плаши толкова, че имаш да работиш по сайта и по училище, но разбира се, с добро планиране и с подреждане на приоритетите нещата се получават. Имаш ли любима колекция или любим дизайн? Всичките са ми любими, тъй като аз съм ги създал, понеже всеки един дизайн, който аз създавам, е дизайн, който отразява мен самият и нещо, което мен ме е вдъхновило да направя дизайнът, са някакви моменти, са някакви неща, които са ме вдъхновили да направя нещо, така че за мен всеки един дизайн ми е страшно любим и повярвайте ми, имам от всяка една тениска по 2 в нас, така че това може би говори само за себе си. Трудно ли е да управляваш бранд на тази възраст? Определено има доста трудности, когато си на 14 години, свързани с това да имаш собствен сайт и с това да създаваш тениски, понеже ти не продаваш онлайн продукт, т.е. някаква онлайн книга. Ти имаш продукт, който трябва да бъде създаден по някакъв начин, имаш продукт, който трябва да бъде одобрен от някого, т.е. от някакви стандарти, имаш продукт, който трябва да бъде изпратен до получатели и това наистина усложнява доста нещата, когато си на 14.
Но за мен това не беше толкова трудно. Успях да стабилизирам всичко, когато беше момента, така че в момента това за мен не е толкова голяма трудност да управлявам собственият си бранд. Какво те кара да вярваш, че ще успееш? Вярвам в качеството на продуктите си, както казах, създадени са с страшно много любов от мен, така че ще се радвам, ако ме подкрепите. Линк ще има долу в описанието към тениските ми. И също така вярвам, че дизайните и тениските говорят сами за себе си. Защо избра точно това име? Името отразява мен като личност и това, което обичам да правя, а именно да радвам хората. Така че, може би това е отговорът на този въпрос. Колко време ти отне да стартираш бранда? Интересен въпрос наистина. По принцип беше планирано да стане за месец и половина-два, но времето така малко с училището, както казах, понапредна и общо времето, за което стартирах бранда, излезе около 3 месеца и половина. Защо реши да правиш дрехи вместо нещо друго? Това е начинът, по който да изразя себе си. Това е нещо, което ме мотивира всеки ден да ставам, понеже има липса на дрехи, които да знаеш, че са екологично съобразени. Има липса на качествени дрехи и реших защо пък аз да не направя това и така се роди идеята за To Drop Cheese. И следващият ти въпрос е как се роди за идеята To Drop Cheese. Исках да създам нещо свое, исках да създам нещо, за което знам колко труд стои зад това нещо, зад този продукт. Исках да гарантирам качество за този продукт, който създавам и поради тази причина се роди To Drop Cheese. Това са въпросите за днешното видео. Страшно много ви благодаря за подкрепата, тъй като без вас това нямаше да е възможно. Ще се радвам да ме подкрепите, като си закупите някои от продуктите ми. По този начин няма да зарадвате само мен, но и хората, с които работя. Линкове към социалните мрежи на To Drop Cheese, на мен самият и към сайтът ми ще има долу в описанието. И сега е момента да споделя, че вече имаме и блог на сайта, който е To Drop Cheese-блог. Това беше всичко от мен. Чао и до нови срещи!